управляват ли хора, кои са с менталитет на гаменчета и тарикатчета от крайните квартали? От соца. Какво правиха тарикатчета от крайните квартали в соца? Нещо да краднат, нещо да врътнат някаква далавера, да понабият някого. Значи, това са тези същите хора, 25 години по-късно, управляват страната без да са се променили. Това са същите хора, това са същите гаменчета, вече на по 50 години, които изобщо не са напреднали, не са се променили и те ни управляват по начина, по който са въртели далаверките и с крайните квартали на София на големите градове преди 25-30 години. Това е проблема. Затова те не разбират, що е това институция, за какво съществува, затова всичко е лично и затова те намират проблем да си правят услуги. Значи тук ти имаш точно така мафиотска въртележка от услуги, забележи с самолета. Бойко Борисов прави услуга на отбора си, пращайки го да фърка със самолетчетата. Емо Фаса прави услуга, плащайки, ужде, плащайки. Комуто на същия Емо Фаса вече му направи на услуга да се една камара лобистки поправка на закона. Това е точно мафиотското действие. Mm-hmm. Ти получаваш нещо единствено от властта, единствено под формата на лична услуга към тебе. Mm-hmm. Но след това път трябва да и върнеш услуга на властта, което ликвидира 1000 години развитие на европейската цивилизация, защото тези 1000 години са развитие от общество, което се обменят услуги, към общество на институции и правила, където независимо от това кой си, дали си барон или просек, ти получаваш еди кой си от институцията.